Русинската митрополия и общината се разменят писма още през 2013 година. Патриарх Неофит, който е и съпредседател на Сдружението Всех светих, предлага да се свика общо събрание. Целта е да се заяви, че църквата е построена. На 20 септември същата година се решава Сдружението да се разпусне и храма да се прехвърли на митрополията. Възползвам се от възможността да изкажа не само отношението и благодарността на Негово Светейшество, но и моята лично към всички онези, които по един или друг начин са свързали себе си с идеята за изграждането на храма в град Русе. Да може да бъде довършено всичко до край, е необходимо да бъдат предприети някои други стъпки, които са последващи. Това, което в поредица срещи с представители на Сдружението, митрополията, беше поемано като ангажименти и беше дискутирано. На този етап мога да ви информирам, че е изпълнено. Съпредседателят на Сдружението и бивш кмет Божидар Йотов обясни, че прехвърлянето се бави по обективни причини. От 8 месеца го няма архитект Симеон Рангелов, който е председател на приемо-предавателната комисия. Дори да се уреди собствеността, без акт 16 собственикът не може да разкрие партиди за ток, вода и парно на свое име. И все пак. Срока е тук до седмици, две максимум. Трябва да се събере комисията от наша и от тяхна страна. Това е последното, което трябва да се направи. Това остана. И да не се направи приемо-предавателен протокол. Ако в рамките на две седмици го имаме този приемо-предавателен протокол, това означава, че стартираме и присъединяването към тока, и към топлофикация, и към водата. Пускаме сградата в експлоатация. За довършването на храма са нужни към 300 000 лева. По сметките на служебното църковно настоятелство има близо 54 000. Митрополит Наум обясни, че ще се търсят средства от дирекцията по вероисповеданията към Министерския съвет и от дарители. Ако собствеността на църквата се уреди бързо, камбаните й могат да забият още тази година.